Пигментация на кожата. Често срещан проблем при много жени, без значение тяхната възраст. И всеки път потенциален клиент или мой клиент започва с въпроса: и сега какво? Използвах това и това. Сега, момичета и момчета, ще направя това клипче, свързано с пигментацията на кожата. Пигментацията на кожата може да се образува при всеки един от нас и никой не е защитен от този нежелан кожен проблем. Най-често пигментацията на кожата е вследствие на слънчевите лъчи и тези петна, които се появяват по лицето и не само, а и по тялото при някой, са наричани слънчеви петна. Другият тип пигментация, това са старческите петна, наблюдават се по цялото тяло и лицето, особено в областта на китката, горната част на ръката, при жени, които вече са над 45 годишна възраст. При тях тази пигментация е вследствие занишено възпроизводство на ензимата, която определя нашият цвят на кожата. Друг вид пигментация вследствие на нарушена клетъчен баланс. Тоест след раждане, преди раждане, по време на бременност. И сега идва въпросът как да третираме тези пигментни зони. Първото, което трябва да знаете, че без значение дали е пигментация, проблемът, обърквам се, бързам, без значение дали проблемът е свързан с пигментация, с акне, белези от акне, много суха или много мазна кожа, важно е правилното почистване на лицето. И това почистване как се случва, как се осъществява, т.е. и защо е толкова важен. Този продукт, тоалетното измиващо мляко, е именно важността му е именно защото той е персонализиран продукт. Този продукт е персонализиран, прави се според нуждите, типът на кожата и той не нарушава естествената хидратация на кожата, което е основната стъпка към започване лечение в кавички. Защото в момента, в който ти използваш продукти, които нарушават естествената хидратация на твоето лице, ти си вече в минус. Ти вървиш отзад напред, т.е. на никъде. След тоалетното измиващо мляко, за пигментацията идва ред на перления серум. Защо е толкова важен този перлен серум, ще ви обясня пак накратко, въпреки че времето ми е малко. Перленият серум е богат на витамин С. В тази капсулка се съдържат 7 перли чист витамин С. Всяка перличка съдържа 25 мг чист витамин С. Така че, момичета, чист витамин С, ако не знаете, сега ви казвам, това е витаминът, който изсветлява кожата. В комбинация активиращият серум нанасяш върху лицето си вече активиралият С, витамин С и ти си гарантираш изсветляване на пигментните зони. Ако нямаш такива, изравняване тенът на кожата, кожа с по-младежки вид, по-младежко излъчване, по-сияйна кожа и с борбата е с финните линии. И пак се връщам на финните линии. Момичета, моля ви, не мислете, че като сте на 20 или на 30, вие сте защитени по някакъв начин от образуването на тези финни линии, на които вие в началото не обръщате внимание, но в последствие те се врязват в лицето ви и това са вече съществено грубо изразени бръчки. Така че перленият серум е желателно и може да се използва от всички, дори те да нямат бръчки. Т.е. превантивно, за още по-дълбока хидратация, тъй като перленият серум е също базиран на хиалуроновата киселина, витамин С и освен това той е антибактериален. Тези, които сте с много суха, деликатна и чувствителна кожа, може да го използвате също. След като сме нанесли през деня и перленият серум и когато използваме перленият серум през деня, задължително използваме слънцезащитен крем. Защо? Защото
Витамин С се разгражда много лесно от ултравиолетовите лъчи, а когато поставим слънцезащитен крем върху перления серум, си гарантираме действие без нарушаване на неговото количество. Тоест да не губим витамин С количество, което сме нанесли върху лицето си. И когато сме направили това нещо с перления серум, с слънцезащитният крем, запечатваме с дневният персонализиран крем. Боже, хора, бързам, извинявайте. Запечатваме с дневният персонализиран крем, който по същият начин, като тоалетното измиващо мляко, е част от бялата серия и се подготвя според нуждите, типът на твоята кожа. В случая говоря за пигментация. Ако имаш пигментни зони по твоето лице, в този крем допълнително ще има 3 подсилващи съставки, които го персонализират фактически, и една от тези съставки ще е за пигментация. Поради тази причина кремът ви ще стане кафяв. Не се притеснявайте от това. Това е просто действието на пигментната съставка. Персонализиран, хидратиращ крем, който запечатва в случая перленият серум. Освен това има заглаждащ, омекотяващ ефект в кожата и, момичета, в кавички слагам пак, лекувате даденият проблем. Връщам се на перленият серум. Сега цената му е 57 евро. Това е терапия. Буквално без кавички, с големи букви. Терапия само за 7 дни. Но след употребата на тези перлички, след като извършите тази терапия в домашни условия, вие наистина ще усетите и ще видите сами, а и околните, как кожата ви има по-младежки вид, по-бляскава е, по-сияйна, по-свежа. Това е перленият серум, който, пак казвам, се използва само 7 дни. Лично аз бях в Zoom. Тези, които не знаете какво е Zoom, това е като онлайн конференция, където черни статуси са много по-големи статуси от мен. Аз съм с зелен, черен статус на Англия провеждаше Zoom-ът и вметна, това беше преди няколко месеца, от тогава следвам тази стъпка, която е в плюс. Използвам перленият серум 2 пъти в месеца. Тоест, правя го 7 дни, изчаквам да речем 10 на 15 дни и в последната седмица на месецът го правя още веднъж. 2 пъти в месеца за по-голям ефект. Не вреди по никакъв начин, напротив, плюс за кожата е, момичета. А какво правя през нощта, като грижа за кожата, показвам пак. Вечер, когато почистя лицето си отново с тоалетното измиващо почистващо мляко, аз нанасям нощният серум. Серумът се препоръчва за всички, които сте навършили 26 години, защото, както казах в другите клипчета и винаги го казвам, процесът на стареене започва, започва. Вие сте в етап старт с навършване на 26-та годишнина. Почиствам лицето и нанасям нощният. Нощният серум е продукт, който бих казала с висок тон, най-мощният продукт на компанията. Благодарение на него, момичета, се извършват и масажите на лицето, защото знаете, тези, които не знаете, за да извършваш масажи на лицето, трябва да имаш основа, която да позволява плъзгането на възглавничките на пръстите. Този серум го използвам и за тялото си, момичета, защото той се бори и с стрии. Така че аз го нанасям и по тялото си. Много топ продукт. След като нанеса нощният серум, идва ред на нощният крем. Нощният крем също част от бялата персонализирана серия, както дневният крем и тоалетното мляко, също с 3 допълнителни подсилващи съставки според нуждите на твоята кожа. Когато ние сме в покой, тялото ни, в случая кожата ни на лицето, абсорбира цялата мощ на този продукт. Затова и той е по-плътен като консистенция. Дневният крем е по-рядък като консистенция, но той има друго действие. Нощният крем, момичета, също се персонализира и с него допълнение може да правите масажи след нощният серум. Ето така се третира една кожа, която страда от пигментация. Тук също се добавя съставка изсветляваща, т.е. борбата пигментацията. И ако не съм била така много бавна, по-бърза, извинете, момичета.